Как обичам работната ми седмица да започва с доставка на камъчета. Това ми е един от най-любимите моменти. След този, когато получавам вашите отзиви за гривничките, които сте получили. Купила съм си няколко нови камъка за мен в асортимента, като един от тях е ето този. Това е родохорозит. Като размер е 4 мм. Още не знам какво точно ще направя с него. Като цяло аз съм привърженик на фасетираните камъчета, защото ще е много по-красиво. Доста черен турмалин, ангелит, който е камък за спокойствие, аквамарин и много сладко тигрово око, което е само 3 мм фасетирано. Погледнете само. Ето вижте как стои. Сега ще оставя връзката и ще ви покажа. Ето го тигровото око, което е само 3 мм. Стои страшно нежно. Също така си заредих малахит, който е камъка на финансовото благополучие и просперитета, както има много други свойства, но с това е най-известен. И другия камък за финансово благополучие, просперитет и доста повече финанси, това е цитрина. Много го харесвам в тази много светлата му гама, която е, а не когато е прекалено жълт. Това е аметиста, това е камък, който се използва като универсален лечител, не само от духовна страна, но и на физическа, и страшно много се харесва от хората, които имат различни заболявания. Освен това е страшно красив, стои добре и на огърлица и на гривничка. Малко гранат, това е камък на страстта и на любовта, така че ако имате проблем в семейните отношения, особено в страстните, този камък много ще помогне. И разбира се, черният турмалин, това е защитен камък, най-силният на земята, използва се за предпазване от навлизане на негативна енергия като нас. Той действа като щит и приема цялата тази негативна енергия, но е много важно, когато имате бижу от черен турмалин, да го пречиствате редовно, като начините ги изпращам към всяка една поръчка. Черният турмалин е полезен за хора, които работят в много силно токсична среда или имат прекалено много срещи през деня с различни хора, така те попиват от тяхната енергия, а не всички хора имат добра енергия. По този начин се чувствате предпазни, като вечерта най-лесният начин за пречистване е просто да вземете своята гривничка и да я поставите под течаща вода за няколко секунди, като си представите как цялата негативна енергия просто се изтича в канала. Сега аз отивам да си подредя всички тези камъчета на местата им, а вие в коментар може да ми оставите кой от тези камъни е вашия любим.